ти дам. Кот се сподоби за радодарно пълцо. Си Васи правил да се върля по мами. Онега! Чеш час, кой била мало отруена, се уседна по дърво и си привощи лайнчик. От никодер па пред него плане вълк. Как да маш тоф роке? Е, чуля. Ка? Фруля. А? Чуинт. Ката то е? Пъкла. Къна. Канон. Шпинил. Шпинта. Каламбастер. А. Аха. Занимиво, чуй. Волк сплох не разумел, о чем се поговаря, так как са били негове мисли усмирене, ко мамни му бли на мъртече каплице, ке била жил поздни пубертети. Ни се могил задържати и не за неусиливим тоном изустил. Чой ти, каплица, а тебе мене е дала? 100 евро. Как 100 евро? Да, ти мени так, задни че бол 100 марк. Ja, евро е за ебо сцина. Усе е шло гар. Как евро? Да те не би вшкал, курба мала той. Па него? Волк е бил езен и разочаран. Като в наследния тренутък се е спомнил нене маме. Се е скрил със си мълчи и не помислил. Ха, заебан се аз. Чуй? На то е брез словеса отхител. Кар наенград се е уставил и се приел за главо. А, забит съм аз, чуй. Притекал и назай кър. Кам те греш, чуй? Я бабици не съм за ест, па за пит. Седа е волк имел все информация и не е спет от хител. Мендер Топрат се е послюбил. Музика! Чао!